Здравейте, аз съм Иван Манков Гатака и продължаваме с МВЦ. Значи първо да оправим една грешка, която съм допуснал и общо взето ми идва да си шибна главата в стената. Това нещо тук е грешно. Всъщност ние не искаме да вземем от контролера GetPost, не искаме да вземем от рутера GetPost. Аз се чудя защо не ми дописва средата за разработка, не ми дописва съответния код. Ето затова ви казвам, че когато NetBeans не тръгне да ми дописва дадено нещо, изключително много внимавам всъщност какво точно се случва, защото най-вероятно съм объркал нещо. И сега в момента, да видим, кода всъщност би трябвало да работи както трябва. Да, просто извинявам се за това нещо. Рутера не е контролера. И така, в предишния урок направихме между другото и Error Handler. Нека да го изтестваме просто набързо да видим, да не би и там да съм направил някаква грешка. Ако направим следното нещо, ако тук в дефолтовия контролер метод извикаме следното нещо Display Errors и прямо кажем, че искаме да извикаме, т.е. да покажем страницата 404 програмно в рамките от нашия контролер. Нека напише един exit всъщност и нека в 404, просто съм добавил текста 404 и го изпълним. Както виждате, кода работи. Тоест, тази базова система, нали, за работа с грешките, що го да има, и работи, но пак ви казвам, има много неща, които трябва да се изчистят по нея. Сега, обаче тук има един нещо, което общо взето не ми харесва. Това е, че всеки път трябва да пишем ето тези нещица. В смисъл, ако искаме да работим с input data, трябва да направим get instance на input data, ако искаме да работим с app, да вземем конфигурации, трябва всеки път да викаме съответните инстанси. Абе, не може да направим следното нещо? Ето тук, да си направим един клас, който ще окръстя default controller. Нека да му сложим един namespace, който ще бъде gf, защото сме в рута. Разкараме това нещо. Така, нека да му сложим един конструктор, public, така, и нека да му сложим едни свойства, примерно public, примерно app. Нека да му сложим второ, public view. Нека да му сложим и трето, public config, трябва да е с долърче. Така и за момента стигат. И всъщност това, което ще направим в момента, е да кажем в конструктора this app е равно на gf app get instance, this view е равно на gf view get instance. Сванах ли идеята? This config е равно на this app get config и input data да сложим. Public function, извиняйте, нещо съм се поизмолил пак. Input, така, и всъщност това да бъде this input е равно на gf input data get instance. Разбрахте ли защо копи-пейст непрекъснато правя, защото е това нещо е турмозещо и дразнещо. И всъщност това, което трябва да направим в даден контролер, е всъщност да кажем, че той екстендва GF Default Controller. И това, което всъщност трябва да направим в момента, е ако искаме да работим с app, да просто да кажем this app, както виждате, той веднага го дописва. И тук нямаме никакви съджещени. Причината, поради които нямаме никакви съджещени, е, че всъщност NetBeans не знае това аджеба какъв тип е. И тук може да използваме документацията и да кажем, че app всъщност е от тип GF app. И тогава в този контролер вече имаме дописването и може да кажем display error 400, примерно 404. Ако искаме да работим с view-то, нека да го пишем и него, просто трябва да направим следното нещо. Да кажем, че това е от тип GF view, това е от тип, това е единствено и само за да може средите за разработка да дописват кода. GF config и всъщност това ще бъде input GF input date. И тогава вече в дефолтовия контролер, който наследяваме, получаваме достъп до просто шорткът до тези нещица. И допълнителното нещо, което може да направим в последствие, е да направим един метод, който ще окръстим public function, така, function json response.
И това всъщност, този метод, ще бъде изпълняван, когато искаме да върнем отговор от AJAX заявка със съответните хедери или от JSON RPC. Може да направим и друг, който е XML response и така нататък, за да може лесно, в крайна сметка, защото контролерите са тези, които или ще пратят информация към вютата, които ще върнат към браузера, или ще контролера ще трябва да върне JSON, AJAX или XML отговора. Така че има логика тези методи, JSON response, XML response или каквото и да е било друго, да бъдат в рамките на контролера. И вижте, когато направим подобно нещо, има и допълнителни неща, които може да постигнем. Значи, тъй като това е базовия клас, ако тръгнем да правим една система за хукове, т.е. на определени места в изпълнението на приложението да се викат някакви еванти, да се правят някакви чудеси или това да се променя, перфектното място за тези неща е тук в този базов клас. Също така няма никакъв проблем, ако искаме да използваме някакъв базов контролер в рамките само на нашето приложение, не на целия фреймворк, обаче искаме да запазим примерно тази функционалност, която ще реализираме вътре, допълнително в този дефолт контролер, няма никакъв проблем ние да отидем в конфига, да се регистрираме един namespace, ако все още не сме го направили това нещо. И тук, вместо да бъде наследяван дефолт контролера, да бъде наследяван някакъв контролер, който наследява дефолт контролера. И така ще имаме хем нещата, които са на дефолтовия контролер, хем нещата, които ние сме написали, и тогава нещата започват да работят както трябва. Така че, общо взето, това е идеята на дефолтовия контролер. Първо, да ви даде шорткъти до определени ресурси, да не се налага вие да ги чекнете някъде от съответното приложение. И най-вече, най-важното е, че той ще позволи в последствие да направим механизми за хукове, т.е. преди примерно да се изпълни индекс 2. Нали? Да се извика някакъв еван, да може да се направи нещо. Или още в самото създаване на съответния контролер, нали, преди да е тръгнал каквото и да е било, да се извика някакъв хук. Или след като примерно започне да приключва изпълнението на съответния контролер или нещо подобно. Това нещо, най-лесният начин да се направи е с базов клас. Така че това е за този урок. Надявам се да ви е било полезно и интересно. Очаквам в следващия.